В студиото вече са Росица Минуска-Деведжиева, здравейте, и Илия Деведжиев, идейни вдъхновители на групата за детски театър Камила. А поводът за срещата ни в ефира на предаването България днес е започващото утре второ издание на творческата работилница за деца «Театрална ваканция в музея». Но преди да кажем какво сте замислили тази година, очаквам да чуя от вас най-яркия ви спомен от първото издание на театралната ваканция. Кой ще започне? Роси, готова ли си? Аз съм готов. Кажи ти. Така, аз бях ръководител на ателие Перо. Там имаше един Мишо от първи клас. Тъй като той пишеше по-бавно от другите деца, имаше моменти, в които му беше скучно и аз му давах индивидуални задания. И му казах: добре, Мишо, моля те, докато другите пишат това, напиши ми една история за куче и ябълка. След 40 секунди той дойде и ми пъхна един лист, на който пишеше: имало едно куче, което обичало ябълки. Веднъж отхапало от една ябълка и се превърнало в телевизор, който еде кашкавал. Ето, какво може да роди детската фантазия? Естествено, че такава история ще... 40 секунди. На мен, в крайна сметка, аз бях ръководител на ателие Сцена. В крайна сметка беше финала, защото всички бяха дошли и зад сцената беше много интересно. Някои бяха толкова превъзбудени, спотени и въобще имаше някакви тревоги, че ги няма родителите, чакахме някакви родители. Въобще старта на представлението беше най-яркия спомен. А впечатленията ви от самите деца? Изключително креативни, ще използвам тази модерна дума. Това си го знаем всички. Но, как да кажа, с много лесна ключалка към фантазията им. Целият този проект, тъй като ние, като го започнахме, никога не бяхме правили всичко това нацяло, само да кажа за зрителите, които нямат идея от този проект, че 3 детски групи работят, създавайки пътя на един спектакъл от написването на пиесата, през работата в сценографското ателие, до репетициите и премиера на този спектакъл. Това го направихме в 2 седмици, това ще правим и тази година. Но впечатленията ми бяха, че децата изключително бързо се напаснаха едно към друго или поне установиха граници. И най-главното нещо за тях през тези 2 седмици беше работата в тяхното ателие. Родители казваха: става в 6 часа. И казва: хайде да ходим, да не закъснеем. Къде да закъснеем? От 10 часа. Това за нас беше очудващо. Нямахме идея, че дръпваме такъв спусък. Колко деца дадоха полет на въображението си, на сръчността си, на таланта си в предишното издание? Аз ще помоля междувременно да виждаме и картина. Чудесно. Около 50 деца. Не помня точния. Ти помниш ли точния? 49 бяха миналата година. Да, около 50 и сега също толкова очакваме. Има няколко деца, които се повтарят тази година. Но... Въпреки, че бяхме приели за принцип да не го правим. Но единица са и ние се радваме, че даваме възможност на повече деца, а тези, които се повтарят, почти всички са в друго ателие, т.е. за да развият нещо допълнително. Знаем, че има някакъв отзвук, смисъл, понеже поддържахме контакт, така се случва с някой от тях, или ги срещаме случайно и те все още живеят с този спомен, или са продължили вкъщи да пишат, или да майсторят, или да играят, така че нещата, може би не са на някаква изкрая запалена, която си е горяла през годината. Значи, според мен беше много важно, че ние дадохме възможност за едновременно записване в ателиетата, т.е. родителите разбраха едновременно, че имат 3 такива ателиета. И за по-малките деца родителите взимаха решение, но третокласници, четвъртокласници взимаха сами решения. И големия процент от деца бяха на мястото, където искат да бъдат. И още във втория ден разбраха правилата, разбраха алгоритъма и започнаха да работят. Значи, думата е работят, защото това си беше работа върху един спектакъл. Аз ще си позволя, между впрочем, да прочета една от изключително многото интересни истории, които вие събрахте в писаници в ателие Перо. Това е писмо от вратата на Василена Иванова от 3-ти клас. Ето какво ражда детската фантазия. Скъпа Васи, благодаря ти, че не ме тряскаш като сестра ти, майка ти и баща ти. Ако знаеш само, щупих се на 3 парчета, скърцах аз на 3-те панти, никой не ми помогна, никой с масло не ме намаза. Нова врата сложиха, но не ти се сърдя аз, с обич вратата. Гениално е. Какво друго мога да добавя само? Казахме така, пълни са групите вече за тази година. Да. Какво ще се случва и къде ще се случва това?
Така, значи, тук е място да кажем огромно благодаря за партньорството и домакинството, което ни предлага Регионалния исторически музей. Миналата година бяхме в къщата на Калиопа и къщата музей Захари Стоянов. Тази година младите писатели са в Калиопа и ще се ползваме от гостоприемството на новите пространства на музея, Лапидариума и сградата на приемния център. За другите две ателиета са отново? Те са отново Сръчко и Сцена. Да кажем, кои ще са ръководителите? Ами, значи на Ателие Перо, където ще бъдат младите, ако мога така да кажа, драматурзи. Да. Ръководители ще бъде Маси Ива Колева от издателска къща Парнас. Лили Василева, кукломайсторката на Кукления театър в Русе, ще бъде ръководител на Сръчко. И Роси ще бъде ръководител на Ателие Сцена. Новото тази година е, че ще правим маски. Вместо кукли. И спектакъл с маски. Значи ще бъде измислена история. Ателието на сценографите ще се научи да скулптира, след това ще се научи да прави маски от папие-маше, да ги нарисува и да ги даде на актьорите да играят с тях. Тоест, вие вече усложнявате задачата, доста така по-надграждащо ми се струва. Или да кажем, изместваме. Да, значи изисква доста повече умения на правата на една маска, но так му ще ги усвоят. А пък актьорите, съответно, ще трябва да се научат да се изразяват повече с телата си. И всичко това завършвам отново спектакъл, пиеса, която очакваме. На 20 вечерта или на 21 сутринта не сме взели решение. Юни. Тоест в рамките на 2 седмици тази детска фантазия ще твори, кипи и ще роди наистина нещо много интересно, на което аз стана свидетел миналата година, сега няма какво да го крия. Ще продължим разговора след минути. Мен ми стана интересно да разбера към групите, които вие правите, ателиетата, към кое от тях имаше най-голям интерес? Защото чухме преди малко децата тук от репортажа, нали, казаха колко е важно, как ще изглеждат актьорите, т.е. те са правили явно костюмите. А при вас, към кое от ателиетата имаше най-голям? Сръчко. Също, да. И много родители казват, извинявай, че децата им обичат да майсторят вкъщи, постоянно нещо правят и това е. Даже имахме, когато още имаше места в другите ателиета, казваме, може и в другите ателиета. Не, ние там, дето ще правят маските. Само това и нищо друго. Да, и се отказаха от участие, защото нямаше място, а пък нямаше място, защото работните места са... Значи имаме 16 правячи на маски и 16 актьори ще получат 16 маски. Но е чудесно това, което видяхме преди мъничко, децата да минат през целия етап на постигането на една Защото някакси, ще кажа защо аз си мисля, че е много важно това, някакси в последните години изведнъж се лансираше крайния продукт. Всички искат изведнъж, ако може да дойде златната рибка, аз изведнъж да стана звезда. Има и много формати, които децата виждат само продукта им. А пък децата, които участват в тях, минават през целия път и разбират колко е трудно. Затова е ценно, според мен, това е една от ценностите на нашия проект. И така, за мен не е странно, че децата избират по-често това ателие, в което се майсторят неща. Себедоказването е много силно там. Да. Вие работите под най-различни форми с много деца. Това не ви ли изтощава? Защото аз само мога да предположа какво е събирането на толкова много деца на едно място. Ами, значи, в нашото ателие малките майстори, които правим всяка събота, имаме от 30 до 60-70 деца. Работим 4 човека с тях. Разбира се, родители да работят с тях. Тогава, като излезем, малко умора има. Обаче, като работим в тези си групи, мисля, че не. Но има умора, обаче тя е някаква наистина сладка умора. Просто едно така... Въздъхваш облегчено, когато всичко свърши, вече можеш да се починеш, но и някакво удовлетворение е много приятно. Аз си мисля, че това идва... Много хубаво, много е зареждащо. Аз си мисля, че това идва от по-свободния начин, по който работим с децата.
защото ето сега ние сме работили с най-различни, ако щеш, и социални, и възрастови групи. Ето Роси дори трета година вече работи в Кения с деца сираци. Между другото, от това се роди едно много добро сътрудничество с организацията, Световната организация Артисти за деца. Ние втора година ще имаме доброволец от тази организация. Тази година, ако е рекъл Господ, даже от обучаемите на Роси от Кения, ще дойде някой. Вече посрещнахте един от стажантите. Да. Мариолан, която е холандска студентка. Театър и образование. Както и Сана която беше миналата година. И за тях е много интересно, защото те се докосват не само до нашия проект, а и по наши други инициативи, които правим, ако щете, работата с децата от комплекса за социални услуги за деца и семейства. После се срещаме отново с тях в Широка лъка, където работим с деца в неравностойно положение. Така че те получават много богат букет от дейности, с които ние се занимаваме. Букетът е съставен чрез тази съпричастност и така. Да кажем, без кого нямаше да бъде осъществена за втори път тази чудесна идея? Значи ние вече казахме, най-вече без нашите партньори от Регионалния исторически музей. Разбира се, благодарността ни е огромна и към програмата на Община Русе за проекти в областта на изкуството и културата, които за втори път ни подкрепят. Това означава, че те оценяват нашите усилия, виждат устойчивостта на нашия проект и ние отново сме подкрепени за тази годишното издание. Като Русеград на свободния дух и наш девиз, разбира се, след като общината има такова голямо участие в нашите дейности. Ами така, вие започвате утре в 15 часа, така в Регионалния исторически музей ще бъде първата среща. Първата среща ще бъде в Регионалния исторически музей, а пък оттам нататък вече в понеделник започват и другите две ателиета. Писателите започват малко по-рано, за да могат да подадат готова история. Да. Добре, на добър час да пожелаем. Любопитната ни наша камера, обещавам, ще надникне в ателиетата и ще видим крайния резултат. Добре дошли сте. Благодаря ви за участието.